Според теб къде е? Кой знае? Явно това келче ще си остане загадка. Елате да ви снимам с находката. Полицай Лойд, мръднете. Съберете се, моля. Това беше легендата за изгубеното злато. В известен смисъл и ние станахме легенда. Беше най-щурото лято. Няма да казвам в живота ми. Имам да пълня много страници. Чакам следващото лято. Гледахте американския игрален филм К9 «Легенда за изгубеното злато». Обработен от екип на продуцентско направление Чужди програми 2016 година. Преводач Деляна Стоянова. Редактор Веселина Паршорова. Тон режисьор София Лъкова.